Значи, лозята на Мелник се намират на около 4-5 до 10 км от града. На югозападни склонове са най-добрите лозя. Хубаво е да се обработват целогодишно. В смисъл, нашите лозя е хубаво да се орат, за да нямат трева. В тревата се задържа много роса и през деня, когато се изпарява, може да се образуват много болести по лозята. Затова е най-добре лозята да се обработват целогодишно, за да няма трева. Другото, което е, за да може да се изпича гроздето, трябва да има определен наклон. Хубаво е да е около 30 градуса наклона. При възможност да е югозападно изложение, защото се пече най-много самото грозде. Най-силното слънце, като го напече, тогава озрява най-бързо. За мелнишката лоза е характерно, че има много дълъг вегетативен период. Този период е може би най-дълъг от всички лозя в България. Изключение прави може би петричката есен, но тя е десертен сорт грозде. Говорим за винарски сортове, които се гледат в цяла България от много дълги години, да кажем хилядолетия, примерно. Защото мелнишката лоза е много стар сорт грозде. Предполага се, че по-скоро има две предположения, две хипотези. Едната е, че е стар тракийски сорт грозде, който е облагородяван през годините и накрая е придобил тия сегашни възможности, вкусови и въобще ароматни. Другия е, че е донесен от Сирия по време на кръстоносните походи преди около 1000 години и се е хванал в нашия район най-много. И след това с течение на времето, когато е отглеждан тук, той е придобил имунитет само за нашия район. В момента в Сирия, примерно, и в Близкия изток, навсякъде, понеже са арабски страните и са мюсюлмани, не се отглеждат лози. Повечето от европейските лози, които в момента са известни по целия свят, те са ашладисани, така да кажем, на нашински, върху азиатски лози, които там е родината на виното. Нали? Тя се предполага, че е около 5-6 хиляди години преди новата ера, че е направено за пръв път вино, а в нашия район се предполага, че е около 3000 години преди новата ера. Въобще мелнишко вино в Мелнишкия район се предполага, че се прави около 3000 години от сегашния момент назад. Така че нашия район е един от най-старите винопроизводствени райони и мелнишката лоза е един от най-старите сортове, типично български, които се продължават все още да се отглеждат в България. Характерното за мелнишката лоза, тя пълното име е широка мелнишка лоза, че листата са по-широки от на другите сортове грозде в максимално развитие, което се достига втората половина на юни и юли. Листата са много големи, достигат до 35-40 см в диаметър. Самите гроздове, така да ги кажем, не са много сбити, но не са и рехави, в смисъл както е памида, да кажем. Тъмно сини оцветени и от тях става нормално винево червено вино, защото самата кожица дава само цвета на виното, а всичко останало като вътрешно съдържание, като месо на самото зърно, то няма багрилни вещества в него. Така че целият процес на производство на мелнишкото вино трябва да се извършва заедно с люспите, за да може да придобие нормален цвят самото вино. Цвета на мелнишката лоза, както казват така, да кажем, специалистите, аз се присъединявам към техното мнение, че е черешов цвят. Както се казва, от рубинено червен до гранатово червен, това зависи от хората, както го разбират. Но черешовият цвят се разбира виното да е прозрачно, да можеш да видиш през него.
От друга страна, характерно за мелнишката лоза е, че има определена тръпчивост и слипчивост, която не е прекалено силна и тя създава едно така удоволствие от консумацията на виното, в смисъл може да пиеш колко ти е сладко. Виното, традиционното е сухо, защото когато ферментира до край гроздето, се получава сухо вино, без остатъчна захарност въобще. Мелнишкото вино е приятно за пиене, т.е. се казва, че е трапезно вино, значи можеш да пиеш колко ти е сладко от него, но има достатъчен алкохолен градус. Значи при нормална година се получава алкохолен градус между 12 и 12,5%, а при по-добра година може да се дигне до 13 и при много редки години може да надвиши 13% алкохолни, но това е много рядко в последните години. Първо, защото начинът на обработване на лозята е различен, в смисъл гледат се по промишлен начин, стария начин на гледане, който е чешковидно, ниско до земята, е много по-качествен за производство на хубаво грозде. При нормалния класическия метод излизат между 600 и 800 кг грозда от декар на чешковидно гледане, а при сегашното гледане излизат между тон и тон и 200. Говорим за чиста широка мелнишка. Когато се гледа нормално и лозето е редовно. В смисъл да има около между 250 и 300 пръчки на декар. Какво друго да кажем? Основното, което е традиционно за мелник, че повечето мелничани харесват младото вино и предпочитат да го консумират до една година. Нашето вино може да отлежава дълги години, защото има достатъчно екстрактивност и плътност и при отлежаване придобива други вкусови ароматни качества, които могат да ги оценят определени хора. Не всеки, естествено. Другото, което е, че се съхранява по специален начин. Когато е натурално виното, задължително трябва да се държи на хубави температури, влажност. Може и да не е в буре, може да е в стъкло, но пак трябва да са тези условия на лице. Затова в Мелник винаги са се копали изби и ние притежаваме една от останалите старовремски изби, нашата е на около 250 години. В миналото е имало изби на по 1000-1500 години, откакто има винопроизводство и въобще откакто става известно мелнишкото вино в нашия район. Избите се правят по такъв начин, че да поддържат определена влажност, която трябва да е в границите 70-75% и температура, която да не надвишава 15-16 градуса, а от друга страна не трябва да пада под 5 градуса, защото под 5 градуса се нарушават вкусовите качества на виното, а над 16 почва се развиват кисели бактерии, които може да ти развалят виното. Влажността е такава, за да може да се поддържа бурето, съда в оптимално състояние. Да не се разсъхва когато е сухо и да не хваща плесен, ако е много влажно. Затова се правят отдушници, които са за проветряване. Всичко това създава условия и предпоставки за много дълго съхраняване на виното или за съхраняване в много добри условия, така че виното да не се променя. Ние, нашето семейство, се занимаваме с правене само на традиционно и на типично истинско вино, без консерванти, без химия, за да може хората, които дойдат да видят една истинска натурална изба, да пробват истинско натурално мелнишко вино. С истинския вкус, с този цвят, този аромат, който е най-характерен за нашия район. Смятам, че е достатъчно.